За най-дълбоките женски страхове, за тъмната страна на майчинството, за съмненията и фикциите, на които никой не подозира, че е способен. Мракът в сърцето ми е напрегнат психологически трилър, който поставя на изпитание всичко, което знаем за семейството и повдига въпроса, може ли и доколко трябва да вярваме на инстинктите си. Брайт Конър е уверена, че е готова да бъде любяща и грижовна майка за дъщеря си Вайлет. Докато обаче се грижи за нея с цялата си любов, осъзнава, че момиченцето и съвсем не е като другите деца. И сега пред нея седят куп тежки въпроси като тези. Нещастни случайности ли са загадъчните събития в семейството й? И сладка мъка или мъчителна сладост ще е майчинството й, към което е пристъпила с такова трепетно очакване. Мракът в сърцето ми е, е книга за опустошителните последици на миналото. И това как никога не познаваме истински дори най-близките си хора, както казва Ким Едуардс.